Здравейте, потребители на Vbox. Това е клипче, в което аз ще ви покажа как да си изтеглите при Майнкрафт. Започваме. Като за начало пишете lenov.ru, трябва да излезе един руски сайт, тук търсачката пишете Майнкрафт. Като намерите една такава картинка, цъкате ето тук. Нали, Майнкрафт Edition в обновлено V 0.11.1 и така нататък. И аз изтеглих Android, цъкате го. Цъкате Android или оригиналната версия. Окей. Ще ви се тегли. Но аз току-що си изтеглих. И сега знаех си го, на другия телефон си има Майнкрафт. Ако тук ви спише изтегнато завършено и без да искате го махнете, защото още няма да видите Майнкрафт. Ако я махнете без да искате, цъкате тук и ето готово. Ето, Майнкрафт е готова напълно. И тук нали има такива скинове, алабала. И това беше от клипа. Надявам се да съм ви помогнал. Ако имате проблеми, пишете в коментарите. И чао! И чао!